Малките групови домове и домовете за деца са толкова хубави понякога, но те са най-лошото, което може да се случи на едно дете, да бъде настанено там. В България има над 140 центрове за настаняване от семейни. Тоест в тези над 140 малки групови домове има около 3000 деца, които са настанени. Тези 3000 деца, които са настанени, те продължават да имат една институционална грижа. По-важно е как подкрепяме семейството, което живее в бедност, за да може да се грижи за децата си, да имаме достойни социални плащания, които да помогнат на семейството да излезе от ситуацията, в която се намира. Защото е много лесно да даваме пари за институции, макар и малки групови домове, отколкото да подкрепяме семейството, което най-добре може да се грижи за своите деца.